Привет отново с мен, моето кратичко включване, тъй като приготвям бърз обяд. И за обяд е салата. Моята салата, и аз не знам точно как ще я комплектовам, защото правя няколко неща. Тук съм приготвила зеленчуков дресинг, само целина, вода, ябълков непастеризиран оцет и по-дебелите пънчета на лиловото зеле. Само секунда да не бъркам с ръце. А тук е другата част на зелето, лиловото зеле, с още бяло зеле, зелено, и мъничко праз. Но тази част на праза, която не е толкова лютива, това е тази част. Отделно, колко много неща се случват при мен в кухнята. Това е магданоз и съвсем финната част на праза, които аз все още не съм решила за какво ще използвам, но тъй като в момента се сварява боб и може и за това. А тази част на пръза най-вероятно ще я задуша и ще я сложа, и аз не знам, или към салатата, най-вероятно не към боба, тъй като боба ще е достатъчно, той е сварен боб с пресни зеленолистни. И съвсем всъщност пръза ще е тази бонус съставка, която чесън, праз или зелен лук, бонус съставка към нещо, което искате да има по-така. Тъй като всички останали неща, що се отнася до термично приготвената или до суровата храна, тази необходимост от да е сладко-горчиво или сладко-тръпчиво, което си я търсим, в повечето случаи е от зеленчуците, с които балансираме вкусовете, тъй като аз не ползвам екстра съставки, не ползвам олио, подправките ги слагам като бонус съставки, по същия начин и лука. Лук, праз, чесън, това са нещата, които искате да добавите, като и вие не знаете точно какво. В моето шкафче с подправки, сега ще ви покажа какво имам, по принцип. Нещото, което още не съм си оправила, така както са купени, ще ги оправя. Някои от тях оставям в бурканчета, други направо така в пакетче, трети държа в фризера, примерно това е дефинов лист. Това е куркума, много куркума. Имам органични чили. Виждали се чили на флейки. Лютив червен пипер. Прави салатата, мамо, да. What are you left over from the last salad? From the last salad, последната салата има мъничко, да. Има мъничко, сега ще ти я доприготвя. Става ли? Даже може леко да ти я блендирам, за да са повече зеленчуци. Имам карамфил, черен пипер и куркума задължително. Това е маково семе. Кимион задължително. Кардамон, това има и канела. Ще направя списък с подправките, които имам по принцип в къщи, когато не ползвам всичко в едно. Или тези подправки, които са последната, която ви показвах за 24-те. Това е другото, което ползвам. Келп, но това по-умерено. 2-3 пъти седмично поръсвам лекичко. И това е когато искам да вкуся салата, буквално подправки и подправки треви, 24 подправки и треви. Само за секунда, защото моето дете е гладно и искам да ви покажа как е хубаво винаги да имаме нещо, което на нас да ни послужи за като остатък за следващия път. Само секунда, аз включих, за да ви покажа положението в кухнята, как приготвя много неща и какво имам предвид за дресинга. Но вижте моето дете, това е мъничко леща и спагети от дифорис и киноа. Това е. С мъничко доматено пюре, което добавих в последствие. Ще ви покажа доматеното пюре. Но тъй като сега моето дете е гладно и аз искам към него да добавя мъничко блендирани зеленчуци. И това е готово. Освен всичките тези неща, които в момента се случват с остатъците, с салатата, с дресинга, нарязаните магданоси, праз
подготвените предварително измити зеленчуци. Това се накисва ден втори. Не съм още решила какво ще правя с това. Задължително 24 часа накисвам бобовите неща. Сложила съм фъстъци, накисвам фъстъци, които също нямам идея какво може да заснак, може и към салатата. Това да са ми възнините. Правя в моя инстапот също една част от боба правя. Една част от боба правя в инстапота. А това е жито, което моята майка приготвя. И тя как го приготвя? Накисва го във вода. И то си набъва във вода, но това вече е на, може би, трети ден. Трети ден ето това се случва в моята кухня. И още работи се случват. Приготвят се зелеви сърми, но те са от другата страна. Блендира се лерено семе. Трябва да обърна камерата, за да ви покажа всичко това толкова. Щастлива мес! Това са нещата, които се случват днес. Не искам да ви кажа, че за всичко това няма рецепти. Тъй като нито една салата, нито едно ястие, като рецепта, нито една рецепта за мен не е гравирана на камък. Важни са основните съставки в рецептата и вече съблюдаваме мазнините, пропорцията, за да балансираме вкусовете. Но когато ви кажат в рецептата, примерно една чаша ягоди или две чаши ягоди, супена лъжица, балсамик оцет. Това не означава, че вашите две чаши ягоди с една супена лъжица балсамик оцет ще са с еднакъв вкус, които са ягодите, каквито са ягодите при мен. Ще ви покажа от другата страна на бар плота какво имам. Но имам предвид, че рецептите са толкова, колкото са ни на нас, като насока, отколкото гравирана в на каменна плоча точни правила. За някои неща, примерно, за ферментирането на храните, вижте как се накисват, как се накисва втората доза сърми, за това трябва да се спазват рецепти за ферментирането. Но това също са си като инструкции, по-скоро насока, отколкото точната и вярната рецепта за това какви съставки, независимо от на какво, трябва да имате в любими зеленчуци, може да си ферментирате. Не е хубаво да имате морков, тъй като моркова има натурална сладост. За тези неща вече това са ви насоките. За това говоря да си даваме насоки и да си подпомагаме по този начин, отколкото да сме всички по точни инструкции и точни рецепти. Точните рецепти само ни затрудняват. Сега моето дете е гладно, за мъничко ще ви оставя, за да блендирам зеленчуците си до края. И ще се подсигуря, че затварям пасатора. Тъй като аз като говоря, всъщност аз какво правя? Блендирам зеленчуци. Ето така, блендирам зеленчуци, които да допълня, към по-калоричната храна. Да разредим от калориите. Това не е точно дресинг, то се получи зеленчукова супа. Затова точните рецепти не винаги работят с... Винаги мога да сгъстя. Мога да сгъстя с чия, с ленено семе имам тук. Но тъй като моето дете има спагети, които са достатъчно калорични. Да, мам, готово е. На него това ще му е по-течната част от по-концентрираната храна. Ето. Я и готова си, мам. Секунда. Обръщаме камерата обратно. Може да ми кажеш дали ще ти хареса. Ти отиваш на двора ли? Чакай, мама, да сложи маничко келп. Маничко от тялото? Камината. А, на камината, добре. Днес бяхме много на двора. Да, маничко от тялото. Аз го обичам да съм на двора. Чакай да не объркам. Това са 24-те подправки, да не объркам с келпа. Да, ми. Знаеш ли, аз обаче искам да ще сложа маничко лерено семе. Ще може така да изчакаш, мама? Секунда, мама, да сложи маничко лерено семе. Оставям ви, защото трябва да си направя лененото семе. Я и задръж. Една-две супени лъжици. На мен мярката ми ето такава ми е мярката. Толкова с много? Не, мамо, съвсем маничко ще поръси. За да ти сгъщя. Вече. Искам само да покажа. Може ли да покажа? Детето бърза, защото е гладно. Това е обяда на моето дете. Втория обяд, тъй като тя вече изяде на салата.
Но първата и салата не бяха блендирани зеленчуци. Ей, ела тук! Но първата салата не бяха блендирани зеленчуци. Ще можеш ли така? Да. Това е втората салата с блендираните зеленчуци. Аз ще си прехвърлям аленевото семе и опси, изсипах на нищо. Няма проблем. Мога да го оставя в фризера, но тъй като сега сме повече хора в хладилника, го държа. А зеленчуковия дресинг, това, което си мислих да споделя, е важен. Важен като консистенция, но аз използвам зеленчуците си, те да ми създадат консистенцията на зеленчуковия дресинг. Не добавям да блендирам ядки или семена, тъй като за мен това е по-калорична храна. Но за начало винаги може да блендирате любими ядки или само семена, довкусени с лимони подправки, да направите един по-гъст зеленчуков дресинг, тъй като той трябва да е гъст, особено към салатите. Ако искате да впечатлите хората да се впечатлят от вашата салата и да поискат от вашата сурова салата и зеленчуков дресинг, дори върху маруля или върху някакво зеленолистно зеле, може да направите зеленчуков дресинг от предварително държане във вода, семена или ядки, които да блендирате, но го направите по-гъст. Да се активира механиката и желанието и любопитството, и когато вече им харесат, те сами ще си го търсят. И в последствие вече смесваме зеленчуци с семена и ядки, докато стигнем до това да са ни по-водни зеленчуковите дресинги, или не точно да дума по-водни, воднисти, когато го изсипеш да отиде навсякъде в салатата, но имам предвид умно да използваме самите зеленчуци, тяхната текстура за създаването на зеленчуков дресинг, а вече самото балансиране между сладък и кисел, сладък и горчив, да се получава от самите зеленчуци. В това може да се получи майсторството на суровата храна. Как да балансираме без да довкусяваме и без да сме по стриктна рецепта, как да балансираме тези вкусове. Затова имам любими комбинации, аз поне имам любими комбинации, които нямам нищо против и които споделям непрекъснато. И така, радвам се на отзивите, особено ако правите някои от тях. Любими комбинации, примерно две съставки. Ягоди и оцет от този балсамик винегър. Тъй като не се получават ягодите или тези киселите плодове с обикновен оцет. Това са ти двете съставки. Третата съставка може да ти е пресен лук. Съставка бонус. Може и скалитка чесън. Това всъщност, което правя в момента, е приготвям си всички неща, които са да са за довечера. А моята салата в момента е остатъци от предходната вечер, детето ви показа. Но тъй като детето яде спагетите, ние сме само на салата. Ще направя една блендирана салата, за може да си хапнем повече зеленолистни. И на моите зеленолистни са магданоз и зеле. И още какво имам? Листата на цвекло. На това сме в момента. Няма кел, видяхте в какво в момента расте. Тъй като връзките кел в магазина са много на никъде още. Не са толкова хранителни за цената, която са. А между другото, вчера бях в магазин, в който аз пазарувам, един от който пазарувам. И тъй като навсякъде при нас насипно е затворено, на мен насипно ми са основните неща. Тъй като все пак по бюджет насипно при мен работи. Всичко, което е бобови, зърнени, дори зърнени, бобови, киноа, царевици, имам предвид всички тези неща. Семената си купувам насипно. В магазините, в Whole Foods и там другите, които са около мен, са затворени. Докато вчера попаднах на един, който е близко до училището на Ралия, тъй като трябваше да отидем до училището на Ралия. И всъщност там bulk ерията за насипно, не само че беше отворена, само трябва да поискаш някой да ти сложи от служителите. И оттам си взехме боб, на худ. Не взехме много семена и ядки, освен едни фъстъци, тъй като аз не можех да се ориентирам. Влязох и буквално толкова бях очарована от това, че можех да взема боб, леща, нахуд и там другите неща, които не бях взимала известно време. Конопено семе, задължително. И ще отида отново да си снабдя останалите семена. Но тъй като и не искам много да...
да пренатрупвам, в кухните си да се пренатрупвам. Затова всичко не е важно да имаме от всичко, важното е едно-две, разнообразим и следващия пазар ще ми е нещо друго. Вижте какво правя в момента. Приготвям си топлата съставка, но тази топла съставка, този прат ще се случи буквално преди вечеря, тъй като на него му трябват секунди, няколко секунди, 30 секунди в топла вода, което да добавя към салатата. Салатата ми ще е ето това, шарена салата, колко лесно, една купа нарязани зеленчуци всеки ден, която ще гарнирам с задушен прас и вече ще вкуся с подправки. Ще направя боб, за който е предварително сварен, този инстапот работи много добре, препоръчвам, който ще си вкуся с ето тези, магданоси, по-нежната част на прас. Остава само да си обеля скритка, две чесън. Бързо и лесно се случват нещата. Всичко си отделям ето така в купички, които после само изполивам. Дори не ги мия в миялната или нещо такова, или със сапун. Ето така. И боба, който е в инстапот, който сега не мога да ви покажа, тъй като няма как да го отворя, той там се вакуумирал. Покривам си с капак, стъклен капак и всичко останало, даже с дъската ще си, с кърпа ще си покрия, с ето тази кърпа ще си покрия зелето и готово. Вуаля! Дори няма да си прибирам подправките. И тя остава тук, само това ще си прибера. Не го мия. Като аз го използвам непрекъснато. Прибирам си нутра булета. А тази част, която аз си мислех, че ще ми бъде зеленчуков дресинг, сега ще доблендирам. Ще сложа за себе си една лъжица зеленено семе. Ще ми бъде на мен зелена супа за обяд. Тук може и маничко лимон. Или ми подава един лимон? Какви големи лимони. Не забравяйте и за вашите полезни сурови супи. Да, за твоята супа. А това е на моето дете ястието. Същото ястие, само че не е толкова течно. Иска да гледат филмче. Сега ви оставам, за мога да гледат филмче. Искам да ви покажа различните ястия с различно водно съдържание, различна калорийна гъстота, тъй като е, колкото е по-водно, толкова е по-ниско калорично. А моето, аз си добавих маничко зеле. На моето отгоре, не знам дали се вижда. Това също е нискокалорична храна. Сурово зеле, ничко лимон. Не само да сикам да че сложа още лимон на мен. Тук единствените мазнини са само ленено семе. Нищо друго. Това не става да ти скоро.